Днес посещаваме най-чистата и хигиенична пекарна в Индия. Шефът чупи яйта без ръкавици, хвърляйки ги направо в миксера, без разделяне на жълтъци или белтъци. Всичко влиза – черупки, вяра и малко прах. Добавя захар и брашно, миксерът се върти като обладан от кулинарен демон. Торнадо от вкус. Следва звездният момент. Искаш да ме решиш на скъпо, но без пари, аналог на най-добрите почти без пари. Скъп аромат, малка цена, мъжки и дамски поръчай сега. Сменич на сайта ще намериш всички налични марки. Шефът излива тестото във форма, покрита с вестник, защото нищо не подобрява вкуса като заглавие от 2004. Сместа влиза във фурната и щом замирише, излиза тортата. Топла, пухкава и леко мистериозна. Сега за артистичната част – декорацията. Кремът се размазва с нещо като мистрия от строеж. Накрая поръсва се с захар и отцветител. И ето я, перфектната торта от най-чистата пекарна в Индия. И ако оцелеете, честит рожден ден!